Чета се те в Библията. Надвечер разни неща. Сега модерно библейските неща се спрягат. Белега на звяра, Бил Гейтс, цел не е, ваксините. И ми дойде на акъла нещо, сега ще ви го зачита. Това е едно такова мое лично разсъждение. Че втория звяр упражнява цялата власт на първия звяр. И върши знамение чудеса. Това е Откровение на Йоан или Апокалипсис 13 глава. 14 стих. Имамеше земните жители чрез знаменията, които му се даде да извърши пред звяра, като казваше на земните жители да направят образ на звяра, който беше ранен от меча и оживя. И му се даде да даде дишане на образа на звяра, така че образът на звяра дори да проговори, да направи да бъдат избити онези, които не се покланят на образът на звяра. Значи идеята за образът на звяра. Като погледнете в оригинала, това е текст писан на гръцки, образ е айкон, икона. Сега много хора са спрягани, кой е звяра, числото на звяра, кой е чип, не знам си кой е, така нататък. Аз преди бях казал в едно кратко видео, докато не дойде някой, който да принуди живеещите на земята земни жители да направят те образ на звяра, т.е. за да направиш образ или икона или подобие, ти трябва да го видиш някъде реално. Има една крива доктрина адвентистка, дето казва, че всъщност образа на звяра, който беше ранен и оживян, т.е. демек Англия била имала световно господство и после тя е се прехвърлила в Америка и е сега кое като Америка. Това са пълни глупости. Тук става дума за реален човек. Нещо като цар, както Навуходоносор си издигна образ, това ще го повтарям всеки път, който беше 36 метра висок и така нататък и искаше да му се покланят. Така че когато видим един, който върши знамения и чудеса с някакви религиозни, нали така, лах мухабети, и той принуди живеещи на земята да направят образ реален на някой смъртен човек, който според тълкованията ранен в главата, умрял и оживял, което ще рече какво, т.е. имитира Христовата смърт и възкресение, тогава всъщност да знаем, че следва подпечатването с белега на звяра. Докато не видим образа, няма да дойдат чиповете. Така, и той образ трябва да го направят хората, т.е. той ще бъде някакъв харизматичен лидер, той да че ги накара. Те да направят образ, те да го направят. Какво означава те да го направят? Не да го поръчат Microsoft да го направи, те да го направят. И той ще му даде дишане и да проговори. Т.е. образът трябва да бъде статичен, мъртъв. Т.е. един голям стълб, една икона на някакъв човек, 36 метра. Те го правят, издокарват го някъде на открито съответно, няма да е между блоковете, кът фиданка, някъде на полеше, то е ясно. И обикновено тия полета трябва да са къде е, около Ерусалим, няма да е в Америка. Всичко се върти около Ерусалим в Откровението, но няма да се че е. Идеята е, че е икона. И сега като се замислим, кой се кланя на икони в днешно време? Да, католиците нямат проблем с това. Православници нямат проблем с това. При тях покланянето на образи и икони е широко застъпани. Така че виждаме, че те са една застрашена категория. Ако бъдат добре масажирани с религиозни тактики, страх, суеверие, няма проблем. Кой друг се кланя на образи? Защото тук пише земните жители. Като погледнем в буддистския свят, другата голяма религиозна група на земята, те също се кланят на образи. Имат си техния Буда, Шива, шестерце, статуи и така нататък. Тъй, че и тях нямаме проблем. Гледаме малко по-нататък. И виждаме мюсюлманите.
които не се кланят, които е забранено образим образи, обаче те ходят веднъж в годината да се поклонят също на нещо. И това нещо е свещената Кааба, който е един черен метеорит, и това поклонение при черен метеорит е още от времето преди Мохамед да дойде там по този регион. Същите неща ги имало в гръцката митология, паднали от Афродита, идол и така нататък. Така че виждаме, че мюсюлманите, макар да не се кланят на образ, ако тяхната кааба бъде сложена някъде там в средата, те ще я се кланят. Защо? Защото те са свикнали да я се кланят. Всичките мюсюлмани са свикнали да се кланят на свещения камък. Всичките православни са свикнали да се кланят на свети образи. Католиците също. Имаме будисти. Будисти, шиндуисти, хиндуисти и т.н. Единствената категория, която остава, която не иска да се кланя, това са някакви видове протестантски вярващи, които са се изтръгнали 2,5 метра напред от Римокатолическата църква. Другите, които не се кланят на никакъв образ, това са баш израелците и коравите юдеи. Така че виждате, че целият свят че се кланя, само юдеите и християните, част от християните, които така сериозно държат Библията и заповедите на Бога, те няма да желаят да се поклонят. Всичко друго ще се поклони. Ами как няма да се поклониш? Де ще едиш? Като ти е набито още от главата, че на нещо трябва да се кланеш. Ние се кланяме на невидимия Бог. Не се кланяме на Каабата. Другия, комунистическия свят, мавзолеич, Китай, Митай, Съветския съюз, така нататък. Не можеш да се кланеш на образ ли? Ще се кланеш пред ковчега, ще се кръстиш и ставай страна огромна ще пееш. И зародено за Сталин. Нищо, че си православен. То православието наше, българско, руско. Разберете тази работа. Ще има икона, ще има образ. Защото човека иска да се кланя на нещо, което вижда. Кой се кланя на невидимия Бог? Какво казаха израелтяните на Моисей? На Арон? Абе, на този Моисей не го знаем какво му стана, отиде там при Господ да си говорят, кафе да пият, заповеди ще дай, ако стана тока спря, гей, какви си така и сте, го убия си така и сте, кой го знае. Направени богове, които да ходят пред нас. Насякъде във всички древни филми, като погледните за Египет, за Рим и така нататък, винаги имало образ. Образа на императора, образа на фараона, високо издигна, те са боговете и така нататък. Защо убиваха първите християни в древен Рим? А защо преди да дойдат първите християни убиваха израелците и юдеите? Защото те отказаха съклаян образ. Защо? Седрах Месах и Авденаго ги фърлиха в огнената пещ, защото те отказаха се поклонят на 36 метровия идол. Ете това е. Земните жители ще си го направят, ще го издокарат, той ще му даде дишане на нещо, което е мъртво, 36 метра голямо от злато с ефекти, ще проговори, ще продума и ще ги уби сини лазери. Няма са, кланяш ли, мале? Вие не знаете колко дълбоко е скрито суеверието вътре в инстинкта за оцеляние. Той суеверие е религиозно такова, което е готово да прегърне, да прави worship на който и да е, и да е Бог. На който и да е Бог, само да си спаси живота. Не знам, вика, вече на кой Господ да се моля. Еми, братя християни и сестри християнки, правите си сметката от коя група сте, защото този образ ще бъде издигнат. И ще има принуда да му се покланяте. Ще има смъртна заплаха за покланяне. Това беше от мен.